този спорт, които разчитат предимно и повече на природните си дадености, отколкото на добрата техника на изпълнение. Това, което всъщност наричаме майсторство на изпълнение. Ирина Ризенсон за Израел. Това е един от така наречените рискове, когато е свързано с изхвърляне голямо на уреда и отдолу се изпълнява 2 или 3 ротации на тялото и уреда се улавя по времето или незабавно след ротацията. За съжаление, дори в това отношение виждаме малко слабо разнообразие. Типична за района музика използва Ирина Ризенсон. Да, но е интересно, че и композиционно добре е представена музика. Добре изпълнена.